Към момента Държавното дружество Напоителни системи работи добре. Такава е оценката на Националната федерация Земеделие и горско стопанство към Конфедерацията на труда Подкрепа с председател Анелия Иванова. Чуйте аргументите повече в агротемата. С мярката, която те предприеха сега, и това ръководство наистина успя да спре течовете на кражбите, буквално, аз мога да го кажа смело, защото следиме ситуацията в дружеството. Общо взето увеличиха се събираемостта много повече, около 30%, казват сега пък с тази мярка, която взе решение министър Гечев, че ще плаща през фонд Земеделие цената на водата, по-високата цена на водата. Ето сега вече има индикации, че самите стопани са готови да си плащат, защото знаят, че от фонд Земеделие ще им се върнат тези средства. Заявили са повече поливки, преди ги криеха. Нали, имаше и приказки, че се плаща някъде на друго място, не че не се полива. Така че общо взето има капацитет това дружество. Наистина, ако се структурира, ако се инвестира в него, в техника, защото те, ако се инвестира в техника, те ще могат да изпълняват за около 30 милиона регламента опазване вредно въздействие на води за реки, за почистване на реки, почистване, знаете, проблема с наводненията, когато дойдат високите води. Така че изобщо не. Аз смятам, че това дружество, както е работило с около 2000 човека, може спокойно да, в смисъл да се издържа, не да разчита на някакъв бюджет.